Здравейте, хора! Вратата е отворена в градския транспорт. Той не може да я затвори. Сега ще видите на спирката. Не може да се затвори нещо. Тагната ли мъж шофьора, но не може да затвори тази врата. Нещо има на тази врата. Сега ще видите какъв е проблема. Ще пустим малко на спирката да погледнем хората. Ето вижте за какво става въпрос, като се затвори вратата. Чакайте, на нас нямаме. Жената, защото ще ми се скарат. Ето да видите. Ето. Вратата тръгва да е затваря, но после се отваря пак. Ето. Ако посняхме жената. Но дано да не се разсърди. Извинявам се, госпожа, за това причина на удобство. Просто трябваше да снимам проблема. И ако Столична община го гледат, моля правете вратата, не е бързо и незабавно. Той сега тролея тръгва към Борово. Не е видят номера, но може би вие го знаете. Часът е 18:24, той тук що тръгна. От спирката може и 18:23 е бил по разписание да тръгне, ама може и тази тук от булевард Гоце Делчев на към посока Борово. Център за градска мобилност, по-скоро, те може би се оправят с това нещо. Не знам как ще се движи, но трябва да се оправи просто. Просто ако така се движи, то това може, това в принцип е за глоба, ама то е проблем в вратата, то шофьорът не е виновен за това. Да. Добре, хора, пишете ми в коментарите Столична община, ако гледа това видео, да каже и Център за градска мобилност, дали това е редно, дали това е нередно. Да според мен това е правилно, защото това е от повреда. Това е повреда, така че не е незаконно, но пишете в коментарите каква е причината, който е майстор на това нещо, да ми каже в коментарите, да пише в коментарите и да хареса видеото, да каже каква е причината. Добре, абонирайте се за канала с камбанката, това е всичко от мене.